Правиш, искаш и помощ. Искаш ли го скъсам направо? А? Ето тук. Да, ето тук, ето тук, ето тук. Аха, ето виж. Как се оправя това? Съм забравил нещо. Такова нещо виждал ли си? Не. А, имаш ли? Не. А знаеш ли за какво е? За какво? И аз не знам. Си хубаво. Да, имаш лупа. Обаче виж, тази лупа има ръце. С тези ръце мога да хващаш някакви неща да ги гледаш през лупата. Е така, цак. Тук слагаш нещо, примерно. Слагаш е това ключе, така. Так. Завърташ го и тук и може да го гледаш. Виж ли? Има една ръка, отсреща има още една ръка. И това сега си го слагаш на твоето място и може да си гледаш всякакви неща. Всеки дребни неща може да си гледаш през тази лупа. А тук може да слагаш всякакви неща, каквито искаш, разбира се, защото това е кутия. Е това, нали, разбра как се, това го стискаш. То е малко, трябва да си силен. Ти предполагам си силен вече. Е тук така стискаш, е това. В другата посока, е така. Цък. Виж, това е като крокодил. Виж ли? Тая количка май ще е дебела. Ай стисни. Ма силно. Ако не, ще кажеш на баща си, той ще го стисни. Аха, ето. Сега искаш да пробваме с една стотинка. Може и с стинка. Може да качиш колата, може да качиш някаква картинка, снимка. Сега първо като правиш снимка, вадиш я, слагаш там и тъй. Да. Виж, и той има още една ръка. Виж. Това може да се разгъва, мога да видиш така, цък, виж като работе. Ето виж, вече е твое приятелче. Има си две ръце, крокодилчета. Хоп! Готов. Някога ще стигнеш до това. Но трябва да има инженерство, разбираш ли, не може само някакви... Къде ми е ключа? Къде ми е ключа от тази кола? Къде ми е ключа? Сега да видиш. Сега да видиш. Ще остава с лупата. А ти можеш да снимаш това, така ли излезе? Ще кажеш. Да. Голям подарък е това да знаеш. Ще мога да правим всяки магии. Ще видим, може и